Тренираш всеки ден, пазиш диети, а коремните мазнини си стоят. Тялото ти не те саботира. Това е биология. Разбереш ли я? Талията започва да се топи. И как да постигнеш това? Ето 5 лесни правила. Започни деня си с прием на протеин. 30 грама протеин стабилизират нивата на инсулина и включват метаболизма в режим на горене. Включи повече нескорбялни зеленчуци в менюто си. Фибрите контролират пиковете на глюкоза и подпомагат изгарянето на мазнини, а не тяхното натрупване. Промени стратегията си на тренировки. Комбинирай силови тренировки с кратки, високоинтензивни тренировки. Така ще промотираш изграждането на мускулна маса и изгарянето на мазнини, както и подобряване на инсулиновата чувствителност, което всъщност е тайната към плоската талия. Включи храни като рукола, лайм, грейпфрут. Те подпомагат липидната обмяна, стимулират липолизата или изгарянето на висцералните мазнини. Грижи се тялото ти да е добре хидратирано през деня. Така ще контролираш до известна степен кортизола, ще намалиш метаболитния товар и ще подпомогнеш естествените процеси на детоксикация. Добрата талия не се постига с глад, а с умна физиология. Когато хормоните работят с теб, коремът се топи.